Okay, filming now. Изпълнява се с шапка или каска. The beautiful thing about this exercise, you don't even need a brain. За разлика от само клатушкане, където не знаеш какво правиш, метни го на рамо, изкарва пудовката до положение на рамо. Което е нещо. Движението е заимствано от популярното в близкото минало мятане на чувал на рамо. Участват всички мускулни групи. Изисква се концентрация, защото ако си удариме главата с пудовката, това може да има нежелани последици. Също упражнението метни го на рамо за по-кратко може да бъде наречено Иванов 1. Ето. Виждате, драги зрители, съответно с практика идва и по-добрата техника. Стимаш ли, бе? Да. Ай, спи, бе.